Евкалиптовото масло е едно от най-често използваните етерични масла. Хората го използват при болка в ставите, при кашлица, за инхалация, мажат се с него, при грип и при настинка. Като лекар обаче, често виждам, че то се употребява неправилно. Както и понякога има нереални очаквания към ползите от него. Днес ще ви дам 5 реални приложения на евкалиптовото масло, от които има смисъл, и ще ви кажа някои интересни неща за него. Ако ви е интересно, продължавайте да гледате. Евкалиптовото масло се извлича от листата на растението Евкалиптус globulus. Активната му съставка се нарича 1,8-цинеол или евкалиптол. То е добре проучено и има лек деконгестантен, противовъзпалителен и антисептичен и обезболяващ ефект. Важно е да кажем още в началото, че това не е лекарство, но може да се използва като допълнение при различни състояния и ако се използва правилно, има добър ефект. Първото и най-често приложение на евкалиптовото масло е при състояние на настинка и запушен нос. То не отпушва физически носа, но действа върху рецептори на дихателните пътища, като създава усещане за по-свободно дишане. Може да се използва и при грип, където облегчава усещането и симптомите, но не съкращава периода на боледуване. Второто често приложение е при кашлица и тежест в гърдите. Евкалиптолът притежава лек бронходилататорен ефект и подпомага отделянето на секретите от дихателната система. Може да се използва за разтривка на горната част на гърдите и гърба, като задължително трябва да бъде разредено в базово масло – кокосово, бадемово или друго. Може също да се използва и за инхалация. Важно обаче е да се каже, че ако кашлицата е съпроводена с температура, задух, жълти и обилни секрети, тогава задължително трябва да се посети лекар за преглед. Етеричното масло може да облекчи симптомите, но не лекува вирусите. Трето реално полезно приложение на евкалиптовото масло е при мускулни и ставни болки. Евкалиптовото масло притежава лек противовъзпалителен и обезболяващ ефект. Приложено локално, то подобрява кръвообращението и създава усещане за затопляне и отпускане. Подходящо е при леки ставни болки, мускулна скованост, особено след физическо натоварване, и може да облекчи леките ставни болки, особено когато е в комбинация с разтягане и движение. Четвърто добро приложение на евкалиптовото масло е за подобряване на концентрацията и намаляване на чувството на умора и подобряване на бодростта. Използва се в ароматерапията, като има лек стимулиращ ефект върху централната нервна система. Може да помогне за повишаване на концентрацията, намаляване на чувството на умора и повишаване на яснотата на ума при работа или учене. Разбира се, не замества съня, но може да бъде полезно по време на умствена работа. Пето, антисептичен ефект, но е важно да отбележим, че трябва да бъдем с реалистични очаквания. Може да се използва за ароматизиране на въздуха и по време на почистване, но разбира се не замества работата на дезинфектантите. Кога да внимаваме? Това е важна част, която често се пропуска. Важно е да се отбележи, че евкалиптовото етерично масло, както и всички етерични масла, не се използват неразредени върху кожата, не се приемат през устата и не се дават на малки деца под никаква форма. Също така, хора с астма или различни алергии трябва да бъдат много внимателни. Фактът, че е натурално, не означава, че е напълно безвредно, особено ако се използва неправилно. Евкалиптовото масло не е магическо средство, но използвано разумно може да бъде полезно допълнение в ежедневието ни. Ако това видео ви беше интересно, абонирайте се за канала и дайте палец. Бъдете здрави и до скоро!